Чирк балкански се премести в моя плаза. Уилиам! Ето! Отново! Малко-много цирк ще видите в моя плаза. Да. Цирк балкански се премести в моя плаза. Да ви е яко. Да. Безплатно и то. Втора част. Гулю-гулю-гулю! Ето там отиваме. Безпръснале! Ту-ту-ту-ту! Ай, в кроп отиваме след това. Кроп бе, аз кроп каза. Каза крок. Кроп. Саус. Значи, като е наобразно всичко, решихме да ви направим интересна за папа. Аутфити са. Уникални дрехи. Така, вижте на колко сме секси. Малко голямо. Еската ни е голяма, камо ли емката. Малко е си химка. Така, но сме много секси. Просто... секси да. Така, аз имам първа на модно ревю, защото съм много фешън. Та малко буска се пива в места, където не трябва да се пива. По принцип. Е, малко ми спира кръвчицата. Давай. Ти ви тъпеш вънка модна ревю. Чиба. Давай, давай, да мога. Разходи, че е паджетски. Отиви нататък. Разходи се хубаво. Разходи се, разходи се. Отиви нататък. Отиви, отиви, отиви. Отиви, отиви, отиви да те видят. Как може такава нещо? Ето, ние много сме готини. Ох! Фешън икони! Дай снимки. Чакай. Ей, пижамите! Инфуенсърките в Bloomberg! 15 лева. Намаление в магазинчето. Огрозно. Малко е гейското знаме. Е, тук има интересни дънки. Виж какво е. Тук още ползвам. Не, поне не си изцапна сам. Тук е измачкана сам. Има и синичка и всякакви чудове има. Ако ви харесват, 16 лева. Съв зара бяха повече. Това е скучно, нямаше нищо интересно. Да. Отиваме в Гуилиан. Първото нещо, което купихме. Сега ще ходим да гъчим. Патница. Мяу. Здраве. Взе си сандвич с всички видове сос. Да. Да е сосено. Аз си чакам сушито от тук. Сушито ми дойде. Тук с краставичка модерно. И вижте колко се сос има. Погледнете. Направо да приядеш. Сега на хората. Оплаквам се. Значи, тук ми дават супер малко сол сос, където го дават и за 4 сушита. Аз имах сигурно 12 сушита, и което даже ми се разпада сушито, ако видите това. Разплокано е. И няма как просто. Аз тук за 12 сушита. Не може да даде момичето, вижте я. Трябва да си го полива, е така. Не. Ето, вижте, така трябва да го яде. Да е вкусно, защото не може да се покупи даже. Хапни си подорастите. Хапни си водораслото. А, така. Розово водорасло.
Опитвай си и това да си хапнеш. Ето вижте как се даде суши. Ей ги научи хората. Слагате уасаби, слагате... Да. Потопиш вътре сега. Какво потапам? Ааа, по моят начин, гледай я. Гледай миеката. Сега вече взаде малко водорасло. Хапи си водораслото. Аз ще си хапна водораслото. Това е гадно това. Я всичко хубаво, нали, курието взехме и гледаме който е... А! Фу! Ето го бе. Ай, го да. И гледайте, това нещо е обърнато и не се и оправа. Та сега ще слизаме долу. Ела, снимай ни нас вече. А, виж, той това нещо странно. Де да знам аз. Ще отидем да питаме хората какво става, че нещо се обръщат. Не както трябва. Да. Разочарована е. Не бе. Отиваме към бижутерията. Да бе, яко! Разправи в молбата да видите. Ще напъдат, беше напъдат. Миналия път се стреснаха от нас. Сега ще се оплашат. Сега да видим какво ще рибка е, рибка е. Отивай към скандала. Отново сме тук. Аромат от арабиан, какво беше там? Секрет и гадничко, да ви кажа. Гадничко е. Само да кажа, че инфлуенс по моите. Не са виждали хората, тук много страдат да ги гледат и ни обсъждат. Ни момчетата ни викаха, че те са влезнали във филма. Влезнали са ме. С моите турбички тук си върва аз. Ето го новото бижу, купихме и вече е готово. Вижте вътре, стои и готово. Тя за качалки са много гадни, постоянно падат нещата. В съблекането сме вече. И сега ще меря. Тази беше най-голямото съблекаване, май не е много взето. Тук се затваря хубаво и се виждаме. Значи, малко чо. Не се заключава. Не се заключава това, че. Ох, че това. Котите си да вси. Чекай, да се държа, че е много кладеш. Давай. Снимай така. Да, беше видеото. Много... Много се променихме. И местоположението дрехте. Всичко. Хората малко се оплашиха от нас, както винаги. Много. Но това е нормално. Да. Много да пара вътре.